Здравейте! Предаването се излъчва в събота, денят за размисъл, Паралакс, място за истински анализи на това, което се случва в нашата страна. Темата, която съм избрал, е да ценим и браним български език, култура, традиции, обичаи, история. Мой гост е Искрен Красимиров, който е режисьор, автор на филми, посветени на Христо Ботев, Васил Левски, Джануарис, Макгахан, Райна Княгиня и други. Господин Красимиров, вие доста дълго време бяхте из страната и постоянно обикаляте, срещате се с млади хора, с деца. Какво се опитвате да им преподавате всъщност? Това, което се опитвам да им преподавам, го няма в учебниците, в читанките и всъщност няма къде да го видят. А именно аз им преподавам така нареченото родолюбие или любородие. Да обичаш родината, да познаваш историята, да обичаш героите, без да мразиш някого. Без да проповядваш омраза срещу когото и да било. Просто да ценим и да обичаме нашата история и герои, познавайки ги, а как най-добре ще ги опознаят и то най-вече децата ни, чрез филмите, които им показвам, в които филми участват живите герои. Било, както вие казахте, Васил Левски, Христо Ботев, Иван Вазов, чиято годишнина голяма отбелязахме вчера 171 години от рождението на патриарха на българската литература. Само с познаване на героите, чрез филмите, чрез стиховете, които рецитирам на децата, само така те могат да добият представа за великата и славна история на България. А това всъщност наше задължение ли е да ги учим на тези неща, още докато са малки, да ги закърмяме, както се казва, с любов към България, или може да се подходи по друг начин, а именно да им кажем, че те са едни граждани на света, които не е нужно чак толкова да се задълбочават в български език, култура, традиции, обичаи, а по-скоро да бъдат така ни космополитни личности. В това няма нищо лошо, разбира се. Аз също самия съм такава космополитна личност, тъй като обиколих целия свят с моите уроци. Къде ходихте? Бях и при българите, и в Англия, и в Америка, и в Русия. Всички така връждуващи лагери, може да се каже. В Америка каже. Къде бяхте? Обиколих в Ню Йорк и в Филаделфия. Там. Така че на първо място разбира се, че сме космополити, но винаги на първо място сме българи. Затова трябва да си познаваме нашата история, да си говорим нашия език, не да го мешаме с разни хибридни съставки и допълнения, мислейки си, че по този начин го обогатяваме, едва ли не, или пък да превеждаме Вазов. Аз малко така на Вазов акцентирам, но той днес е така актуален, ако можем да го кажем. Нали, знаете, имаше там една така мания по това да се превежда Вазов на говорим български език, защото неговия бил архаичен и така натам. Важното е да познаваме историята такава, каквато тя се е случила. Аз така се опитвам да я преподам на децата. Вие читалища ли посещавате или училища? Най-вече училища, когато е учебната година. Но и читалища година, също, разбира се, да. Но сега, в момента фактически, от днес тръгвам с най-новия ми спектакъл, именно по читалища, както казвате вие. Да. Кажете нещо за най-новия ви проект. Най-новия проект е посветен на Апостола на свободата. Знаете, с вас сме правили предаване за моя филм за Васил Левски, Лъвски европеец българско. Направихме го преди 4 години с Симеон Владов в главната роля като Апостола на свободата. Доста места обиколихме с него, доста музеи, библиотеки, читалища, училища из цялата страна и чужбина. А сега, в чест на годишнината, знаете, на 18 юли от рождението на Апостола, започвам да посещавам отново читалища най-вече, разбира се, музеи, общини и други институции с най-новия ми спектакъл, базиран отново на филма и на моята роля, както станах популярен вече сред децата най-вече, като живия Ботев. За добро или за лошо, но е факт. И как се случват нещата? За да дойдат децата да ви слушат вас и да се обогатяват за български език, традиция, култура, те трябва да бъдат доведени от учителите. Значи всъщност, цялата тежест за запазването на българщината пада върху плещите на учителите, които трябва да имат интерес да заведат децата на среща с вас. Как точно се случват нещата? Обяснете. Точно така. Най-напред да се свържат с мен, да ме поканят.
Нямам големи изисквания, било то като техника, било то като финанси. Нещата са абсолютно достъпни и скромни, съобразени с българската действителност. Все пак знаем каква е тя. Трудна, особено за такива родолюбиви мероприятия, знаете. Но се радвам, че на много места и страната, може би най-вече в Южна България, така са по-родолюбиво настроени, ги виждам хората, отколкото в Северна. Но се радвам, че дори в такива региони, като Родопите, като Лудогорието, които знаем са по-български турци, повече са населени там. Но дори там съм чест гост и това е хубаво, когато влезеш в една зала с 500 деца, наскоро ми се случи в едно кърджалийско село Черноочене. И имената на децата бяха Мехмет, Ахмет и така нататък. То е известно това село Черноочене. Да, но когато всичките тия деца станаха и завикаха Ботев, Левски, нали, човек в такива моменти се чувства горд, че е българин. Е, това е много интересно, това е много интересно. Разбира се, тук трябва да се обърне внимание, че на някои от местата просто има почти допотопна техника, стаи, места за сядане, едва ли не като Килино училище, толкова е зле, макар че не навсякъде, нали? Вие силно сте посетили читалища, които са много добре оборудвани, модерни, направени ремонти и така нататък. Но как ви се отразява тази база, материална база въобще? На много места, както вие казахте, наистина е много сложно и се чувствам като един модерен таксидиот, както някога Паисий и Софроний са обикаляли да събират дарения за манастирите. Аз така сега обикалям като тях някъде пеша, някъде на кон, в Родопите на Магаре. Нали, прожектираме филмите на различни плоскости, било то бели стени или така натам. Много е трудно, но пък в училищата, което е радваща новина. Напоследък по някакъв европейски проект, ето ви нещо хубаво от европейските проекти, им доставиха едни огромни 65-инчови плазмени телевизори. Водят ги интерактивен дисплей. Но в повечето училища, където бях сега последните месеци особено, навсякъде имаше такъв дисплей и децата наистина виждаха в хубаво качество живите герои. Така. А колко броя деца идват, колко групи, колко учители и въобще за какво става въпрос? Нещо по-мащабно или примерно по-камерно? Навсякъде различно, но по-рядко е камерното. Може би веднъж два пъти тази миналата година да ми се случи да вляза така в един клас само. На повечето места е в читалище с пълни салони, пълни зали, въпреки епидемията и пандемията, знаете, което е интересно и което говори, че хората, особено след миналата година и локдауна, тежкия локдаун, така ако трябва да използваме тази модерна дума, хората са зажаднели за нещо различно. Зажаднели са за нещо истинско, българско, представено им съвсем непринудено, както аз им го представям. Особено когато съм пред деца, винаги се стремя да сляза на тяхното ниво, да говоря с простички, разбираеми думи. И както Вазов е казал и за Левски, защо са го обикнали селяните? Защото той говореше с думи прости и кратки. И аз така се стремя сега като Левски, на разбираем, достъпен език за съвременните българи, да им покажа истината за героите. Не се борим за освобождение, де както Левски, знаете. Водим се, че сме свободни. Макар, че и това е отделна тема. А опитвали ли сте си да си представяте света през очите на децата и как те ви възприемат? Това е много важно, нали? Вие говорите... Така с униформа, облечен, да. Респектиращо. Да, споменавате думи, които... те не знаят какво, ето преди малко казвате, таксидиот ли беше, какво да, беше? Да, таксидиот, точно. Това за тях е абсолютно непознатна дума, която... Аз си го обяснявам. Да. Кажете малко за обяснението, по-конкретно. Примерно, вие им казвате нещо от сорта на тази дума е използвал Иван Вазов в свое произведение и с нея е искал... Кажете нещо в тази насока. Да, да, именно така се стремя. Ако нещо вмъкна в емоцията си, което е неразбираемо за тях, после да им го обясня веднага. Но това, което зададохте въпроса, беше много интересен как ме възприемат. Да, как възприемат? Връщам се аз в моите ученически години и си представям, ако имаше такъв човек тогава, облечен като Ботев, като Левски, с униформа, който да дойде да ми прожектира филм, да видя там как мърда живия герой, аз щях да съм наистина потресен. И щях да уча
материала в училище с много по-голямо внимание и желание. А не когато ние бяхме ученици, господина по история идваше, тръскаше учебниците на масата на катедрата, почваше да обяснява с един задгробен глас нещо за Ботев и за Левски. Как да имаш интерес? Докато сега децата поне в това отношение са облагодетелствани, макар че са пък разглезени от други съвременни удобства, за съжаление. Да. Всъщност, това е годината на Вазов и Раковски. Раковски е една личност, за която аз не знам, вие правили сте филм. За него нямаме. За него нямате, но той е една много така богата като житейска драма, история и развитие личност. Сега съвсем наскоро в Националния исторически музей бяха подредени две изложби. Първата е посветена на Васил Левски и с предмети, свързани с него. А втората е посветена на Георги Стойков Раковски, наречен Сава Раковски. Също с едни изключително интересни неща, които са, биха били много така забавни дори за децата, защото, например, един стар съндък Ракула, който е направен извезан, направен с специални дърворезби и така нататък, би бил за тях много интересен. Има така наречените пушкала, пушка, пистолет и различни други кремаклийки и прочие, прочие печати, книги. Но единственият въпрос, който е най-интересен, е дали учителите и директорите от Софийските училища имат желание да заведат децата да видят тези изложби, защото това ще им остане за цял живот. Абсолютно. Това е единия начин, който вие казвате, децата да отидат някъде. Било то на екскурзия, било на тези прекрасни изложби в музея. Другия начин е историята да дойде при тях. Именно аз им предлагам този втория начин, което за тях може би е и по-лесно и по-удобно, защото сега с тези изисквания, знаете, за екскурзии, особено за организирано посещение, са един куп формуляри и удостоверения. Така че това са двата начина. Но се радвам, че споменахте именно за годината на Вазов и на Раковски. Наистина за Раковски филм нямаме, но така съм горд, че тази година участвах в една национална конференция, посветена именно на годишнината на Георги Раковски. Изнесох аз много интересен доклад на нея, на тази конференция. Темата на доклада беше Раковски като университетски преподавател на Левски. Защото според покойния професор Иван Стоянов, светла му памет, именно Раковски, Каравелов и Иван Касабов са тримата университетски преподаватели на Левски. Въпреки че Левски не е завършил Сорбоната или някой европейски колеж, тези тримата му се явяват като едни стожери и го научават на много неща. На идеята за републиката, ако щете от Каравелов, на мотото за вишегласието, ако щете от Раковски. Идеята за държавността, за това, че България трябва да се самоорганизира в държава. Отиваме към края на първата част. Аз единството нещо, което искам да ви запитам в самия край, може би отговорът ще бъде доста кратък, е държавата с нещо помага ли ви, спонсорира ли ви? Има ли програма, по която да ви даде някой лев, за да продължавате? Веднага ви казвам, преди 7 години ни помогна за първото турне, фактически с което започнах аз моята кариера и на режисьор, и на артист, на актьор. Тогава обиколихме 35 училища с името на Христо Ботев в цяла България. От тогава насам държавата не е дала лев, но слава Богу, хората оценяват моето дело, викат ме, както се казва, от уста на уста се предава нещо хубаво, когато е, знаете, не му трябва реклама. И така се радвам, че имам народната обич, не обичта на държавата. Ето, аз пък ще използвам възможността да се обърна към българите от Германия, Испания, дори защо не и Южна Америка, които желаят техните деца да чуят нещо за Левски, за Ботев, за Джануарис Маганахан, за различни, за Райна Княгиня, да поканят господин Красимиров. Той ще отиде дори на най-далечето кътче по света, за да го чуят. След малко ни очаквайте във втората част, когато темата ще бъде по-тежка, именно съвременния начин на изразяване, култура, бит.